вечер, приятели на изкуството! Аз съм Моника Господинова и съм създател на инициативата ОВАРАТ в подкрепа на българските творци. Тя е изцяло доброволческа инициатива към моята модна линия Embryo. Имам огромното удоволствие да ви представя втората поред самостоятелна изложба на млад автор, който ние представяме тази година. ОВАРАТ е инициатива, която до този момент е била дом за над 200 участника. Всяка година ние поставяме различна тема, която е свързана с обществени и културни въпроси, а авторите заедно със своето изкуство ни показват своята перцепция на базата на болелите обществени въпроси. През своята лична емоция те създават изкуство, което кореспондира както с тях самите, така и с публиката, за да може да предадат истински своето отношение и решение относно въпросите, които ние им поставяме. Публиката често намира своето вдъхновение, а авторите стимул да продължават напред. Различните форми на приложено изящно изкуство дават възможност спектаклите и изложбите ни да се превръщат в една изключителна ферия, вдъхновяваща изявата както на творците, така и на всички присъстващи, тъй като публиката става едно цяло с нашите творци. Поради тежките обстоятелства в страната и в света, се налага формите тази година за представяне да бъдат индивидуални. До сега, както знаете, винаги сме правили групови представения на голям терен, с изключително много емоции и спектакъл, но тази година опитваме да направим всичко това в по-камерен вариант. Тази вечер ще ви представя Теодора Панайотова. Тя е фотограф, който се занимава с откриване на душевността, отпечатвайки я на лента. Тя създава изключителни фотографии, които наистина ни позволява да надникнем в вътрешния свят на моделите й. За нейното изкуство ще ни разкаже самата тя, тъй като до този момент ние винаги сме желаяли авторите сами да представят своето изкуство. Независимо колко им е трудно и колко се притесняват, само те биха могли да открият най-добрите думи, за да представят изкуството си.
представям ви Теодора Панайотова. Здравейте, казвам се Теодора Панайотова и искам да благодаря на OverArt за утвърждението и предоставената ми възможност да споделя с повече хора творчеството, което създавам. В събитието Мой свят съм избрала да представя фотографии на хора, които освен стила и макияжа, най-вече разкриват една по-дълбока душевност от тях. У всеки човек, било то мъж, жена, дете, има различни пластове, различни характерови, времеви архетипи, различни епохи и настроения. Аз търся многопластието в човека, което не е видимо на пръв поглед. Търся онова интровертно ядро, в което се ражда многоцветието на човек и неговата личност. Тук ще представя цялостно създадени образи от мен, като се започне от грим, облекло, стило, намиране и създаване на подходяща обстановка до фотографирането им накрая. Зад всеки един образ стоят хора, които имат своя живот, свои професии, семейства, свое съвременно ежедневие. Те не са професионални модели и манекени, но всеки от тях има специфичен натюрел. Някои от тях и съчетават и повече от един такъв. Какво имам предвид? Когато работя с хората, моята задача е да се свържа с някакъв техен подтекст, който олицетворява различни типажи, било то характерови, било то под власт на дадена епоха, стил и настроение. В случая дори не е точно да се каже, че аз създавам образ, по-скоро това е процес на изваждане, на излющване, достигане на онова вътрешно ядро, облечено в дадени арт нюанси и елементи, било то етно, шабишик, джаз, ейдж, ренесанс, класика и прочие. Хората от моите снимки са много различни и много интересни характери, но обединяващото ги е една много силна вътрешна чувствителност. Всеки един от тях носи изключителна душевност от най-спокойната до най-огнената. Моите фотографии не са съсредоточени да покажат грим, облекло и снимка, а уникалната харизма от всеки човек, като конкретния макияж и облекло, само добавят штрихи от правна точка към конкретна епоха, стил или натюрел. Няма да скрия, че не съм фен на фотообработките с цел постигане на съвършен бюти вид, кожа и така нататък. Само до толкова, ако има неизбежни детайли за корекция, предпочитам да запазя натуралния образ, такъв какъвто е, като работя с малки корекции, защото всяко несъвършенство, точица, лунички и други естествености у всеки са били породени от истинността на човек и неговата персонална характерност. Три от фотографиите, които представям тук, не са случени на този принцип грим, стилизиране и фотографиране. Това са кадри, случайно направени без подготовката, която имат други кадри в изложбата. Но те за мен са важни, защото макар и без каквато и да била друга подготовка, кадъра представя онази живителна интровертност, която всъщност е обектът на мой интерес. И трите образа са направени в един единствен мимолетен момент, без режисура, и както между родовете често е истината, така и между секундието на две последователни движения стои същността на душевността, хваната в кадър. Освен подчертаната арт насока, моите снимки всъщност целят да покажат и да осветлят онзи дълбок живителен образ на всеки, който в никакъв случай не крещи за внимание, т.е. не истеризира към показност, не флиртува, не съблазнява, не прави опит да привлече внимание, а просто го има, там е, присъства силно, без заявка за претенциозност. Моето виждане стремеше за силата на въздействието на образа в това, че той да не се присяга към зрителя, движението му да стига до ръба на снимката и да потъва, както обичам да казвам, в своята същност на творческа самодостатъчност. А зрителят да е този, който да иска да се приближи към него и да го види. А другото много важно за мен е самия кадър, смисълът на отрязък от някакво биване или случване. Както казах, склонна съм да правя компромис с някои несъвършенства по образа, дори и с някои фотографски закони, грим, стил, правила, но не и с кадъра в контекста, който го разбирам. Този кадър е далеч от замръзнала етюд на случващото се, дори при абсолютния покой на образа. Напротив,
търся да подсказва освен наличието на минало, така и бъдещо развитие в сюжета и характерови амплитуди на образа. Ще се радвам, ако поспрете на всеки образ и съпреживеете тази чувствителност, която всеки от тях носи. Благодаря за отделеното време. Желая ви, когато затворите компютрите, да продължавате да търсите това в човека у вас и срещу вас. А творбите ѝ можете да разгледате в нашата галерия Our Art Your Space на улица Будапеща 30 в град София. Изложбата ще бъде тук до 26 май. Когато говорим за музика, за джаз, какво си представяме? Представяме си мелодията на саксофон. Тази вечер имаме огромно удоволствие да посрещнем в нашето артистично пространство на улица Будапеща 30 един млад музикант. Виктор Тодоров. Той ще ни изпълни няколко свои парчета, именно на саксофон. Нека да заредим вечерта с романтика. Thank you.
Време е за поезия. Тази вечер имам удоволствието да ви представя един също млад автор, но вече са издадени цели три книги с поезия. Георги Гаврилов е наш специален гост, който ще ни представи своето творчество тази вечер и ще ни зареди с много мисъл и много чувства. Добре, ще ви прочета някакво мое стихотворение. Първото, което се казва Isolation, то придоби името си в най-скоро време, най-скорошно минало, заради ситуацията, която може би продължава в световен мащаб. Но при това съществуваше това стихотворение, просто нямаше име. Така, звучи последния начин. Затворени завинаги, съществуването и езика, от дома гроб на дните, в кутията на коротасова китара, затворени като река в корито, като вода в бутилка, да не се разлеем, да не се разплискаме, да не се разбере, че нямаме форма. Светът е най-тъжното място на света. Всяка вещ вече има своето име и с него отчуждението си. Можем да правим размествания и знаем мярката на разстоянията. Светът е най-доброто място на света, щом започва от рая, щом е единствено и няма друга версия на нас. Светът е най-последното място на света и опустява и се пренаселва и избухва с всеки фойерверк и всяка бомба, и с всяко спиращо сърце. Светът е най-прекрасното кътче на света. Еднакви думи всеки ден за кръщене, въоръжение или опало. С единствен Бог за всичко или с много за същото. Отворих нова бутилка. Лицата на котлона се съсирваха. Запалих още една цигара сред нощната светлина на кухнята. Така ще е, не е лошо. Не е по-лошо от обещаното, защото нищо не ни обещаха. Всичко е в реда на нещата, звездите са на мястото си далеч. И любовта е звездна. Моята лява ръка надига чашата, дясната поднася фаса, докато си подсвирквам измислена мелодия. Виното е добро, цигарата е добра, мелодията на устните ми е по-добра от тишината. Гледам мислите си като екзотични животни, като изчезнали видове в светлината на падащия метеорит. Един ден идва моментът, обикновен блясък, съвсем ежедневен, когато да разказваш или да си спомняш е повече отколкото да преживяваш отново. Може би така е и с Вселената. Тази градина, градината ми е в сняг, както някога беше в цветове, на бадеми и бели глицинии,
малко по-пусто от преди, малко по-далечна е светлината, но песните са същите. Върви по-бавно сега и мисля повече, отколкото разсъждавам. Всички закони вече съществуват и няма място за нови решения. Няма място за изненади или илюзии, Господи. Неочаквано е само, че след толкова време и двамата сме още живи. Още съм по всеки път, по който съм вървял. Още съм навсякъде, където някога съм бил. Нещо бавно се скобява от това, в образ, който няма собствен миг. Единствено извън реалността, всичко е обединено. Съюзите ни тук са припомняни на другото. Но леко и меланхолично. И за кратко. Като бенката от нечия ръка, за която твърде много светлина не е полезна. Днес е краят на миналото. Небето е по-обширно от пустините. Пепелите на Северна Корея преминават границите. Знамената са ветроказатели. Пепелите на Мексико и Сирия са накацали по спиралите от бодлива тел. Днес е краят на миналото и небето е по-обширно от пустините, на които е създател. Пепелите на Казахстан и пепелите на Чернобил мимикрират живота. Сърца с обратно броене до неизвестното. Пепелите на Китай не са червени. Днес е краят на цялото минало до утре. Земята е по-обширна от затворите, които е създава, и от държавите, които е създава, и от небето, което е останало. Днес най-близкото бъдеще ще умре, не че и голям страх ще стане живот, не че и ужас ще стане норма. Пепелите на Иран, пепелите на Таксим, пепелите на Донецк, пепелите на Аушвиц. От кривцата им пада пашец. Една величествена симфония звучи високо над и чрез нас. Докато разливаш горещото кафе в две чаши и не знаем, че не живеем ли любовта сме умрели. Една прекрасна божествена композиция в трептящия въздух между прозореца и завесата, докато кожата ти пожълтява като стара снимка. Една болезнено нежна мелодия се носи незатихващо над нас и през нас. Но ние не чуваме музиката. Тук са само раните и мозолите в дългото свирене. Тук са само безчувствените вече пръсти. Сега ще прочета едно стихотворение на Луковски в моя превод. Песънно. Стари си блоки си битьорки, кафенета през нощта са го загубили. И докато вървя надолу под тротуарите от светлина и гледам през прозорците на родилни домове, виждам, че вече не е там. Виждам хора, седящи на пейки в парка и по начина, по който седят, мога да видя, че си отишъл. Виждам хора, каращи коли, по начина, по който карат колите си, виждам, че нито обичат, нито са обичани. Всичко е забравено, като в стар филм. Виждам хора в магазини и супермаркети, вървящи по алеи, купуващи неща и по начина, по който носят дрехите си и вървят. Виждам, че не ги е грижа за нищо и че нищо не го е грижа за тях. Виждам стотици хора на ден, които са се предали изцяло. Ако отида на хиподрома или на спортно събитие, мога да видя хиляди, които не усещат нищо или никого и не получават нищо в замяна. Навсякъде виждам тези, които не купнеят за нищо, освен храна, подслони дрехи, съсредоточени в това безсънно. Не разбирам защо тези хора не изчезнат. Не разбирам защо тези хора не приключат. Защо облаците не ги убият, или защо кучетата не ги убият, или защо децата и цветята не ги убият. Не разбирам. Предполагам, че те вече са убити, но не мога да приема факта,
че ги има. Защото са толкова много. Всеки ден, всяка нощ има повече от тях. В подлизите, в сградите, в парковете. Те не чувстват ужас от това, че не обичат или че не са обичани. Толкова много, много, много мои подобни създания. Благодаря ви, че бяхте с нас тази вечер. На втората от поредицата ни самостоятелни изложби, с които представяме различни млади автори, с цел да подкрепим тяхното изкуство. Благодарим на Теодора Панайотова, която избра да се включи в нашата инициатива под надслов Мой свят, за да представи своето изкуство в нашата аудитория. Благодаря и на вас, че тази вечер бяхте с нас и заедно видяхме тези прекрасни изпълнения и имахме удоволствието да се насладим на прекрасните фотографии. Ако искате да подкрепите Теодора в нейният творчески път, може да закупите някои от нейните фотографии, като заявите своето желание на нашата Facebook страница overart-yourspace или като ни посетите лично на адреса улица Будапешта 30 в град София. Ние сме отворени от 11 до 7 всеки ден, като и ще ви посрещнем при максимално сигурни условия, съобразно предпазните мерки и времето, в което се намираме. Защото за нас е важно вашето здраве, няма да ви изложим на риск. Заповядайте при нас, за да се насладим заедно на едно изкуство, което ще бъде при нас до 26 май. А ако искате да подкрепите инициативата OverArt, може да го направите като закупите символичен билет от системата на Урбо. Те са на цена от 5 и 10 лева в зависимост от вашите възможности. Направете го така, подкрепате нас, подкрепате и Урбо. По този начин ние ще продължим да бъдем опора на всеки, който има желание да изяви своето творчество на нашата аудитория, пред нашата публика. Пожелавам ви прекрасна вечер и до съвсем скоро!